нашия промокод в KingWin от 3 до 5% отстъпка. Така помагате за нас и каналът ни. Днес е... Колко часа е днес? 9:10. Още съм се разпал. Аз съм виктима да вземе братучек Милен и как ми Стефи Филин Пилин, ще си имам влог до там. И да, нека да ставаме. Ето го Елен, как се скри. Ето го отгоре. Сам бъде да се покаже. Елене! Да. Ставай, че вече трябва да останем, да тръгваме към Елин Пелин. След малко тръгваме за Елин Пелин. Thank you.
пътувахме, от Ихтиман взехме братовчет ми и кака ми. Майче ще отидеме на мола или няма да отидеме, не знам, ще решиме. Сега ще видите и нека да тръгваме. Thank you.
гледате ли, няма да снимем как сме в басейна, но ние ще ходим на басейн и да, извинявайте. Това беше от мен, абонирайте се, палец нагоре и да, и за него се абонирайте. Данчев, до скоро!